Назад се откаш и изфръкна някъде, че не мога да намериш. Много е важно, ако мога нагоре да изфръкнеш. Сигурно няма да нагоре ми нека настрани, така ще изфръкна да е. Значи първият път да го ева много ми хареса. Мотора горе, я долу. Абе, това къде тръгнаме? Ни се обади. На вода, бе! Възлода! Ма тя има едно казанче тук, бе. Роска! Засилка бат се прави голема той. Може би. Не сега отива да се концентрира. Тук го отвърли. Може би трябва малко по-леко. Малко стръмничко препи, да знаеш. Стръмничко да е. Ама роската ще го качи. Искат да гледате саир тук, а? Че мотора е прав, а легнал на Тя мотора сега в момента е прав, гей изпада девилация. Аз съм опрел на стената. Това обаче беше на късмет, Това усети ли? снимахте ли го? Да. Това го снимах. Хубаво беше. И предното го снимах. Това беше. Де, пък го не снимах, а ти го снимах. Я съм спирал. Този път. Не, тук го подхвърли много, не. Не, това добре го залоси мотора, това беше добре. Опа, камик един голем. Леко, баче!
Значи снимам. Айде! Айде, стига толкова. Че сега малко мога да фанеме тук те баир. Така те малко лекичко. То не мога да се разбере какъв е баира да го е.